Стана ми много интересно, когато разбрах нещо, което не знам вие ще потвърдите или не, тъй като преди малко говорихме за бюджета и за госпожа Петкова, че вие сте човека, който сте уволнили от Спортния тотализатор. Да, 22 година и освободих от съвета на директорите на Българския спортен тотализатор, заедно с Христо Йовов, Гошо Гинчев, Любомир Петров, там една група около Борисов. С две думи, защо? Защото тогава получихме информация, че тя е човек на ДПС, на Йордан Цонев, и аз нямам никаква търпимост. Тогава бяхме решил, поне аз бях решил, не знам за другите министри в кабинета на Кирил Петков, че модела Борисов-Пеевски ще го изчегъртам, и много активно работих. Имах и разговор с нея, тя ме попита защо освобождавам, че такава била практиката. Да. Трябвало да има от финансово министерство човек, и аз казах, че така съм преценил. И се радвам, че уволних, защото после резултатите на тотализатора се увеличиха изключително много. Сега, като я гледам какъв бюджет е направил, и днес, като я слушах 8 часа, как не можа да го защити, но типичната за нейните протекционисти наглост има в отговорите, които даваше, искам да ви кажа, че се чудя Асен Василев защо е държал дълго време да му е замминистър. Аз бих я уволнил веднага, на секундата. Ще ви кажа нещо. Само да ви кажа, това е интересно да го знаете. Когато я освободих от Българския спортен тотализатор, тя беше в борда на директорите с 3 човека на Бойко Борисов. Такива, де той играе карти с тях. Христо Йовов, Гошо Гинчев и някакъв дет, не го помня какъв беше. Тая синергия, която има между ГЕРБ и новото начало, в момента е в служебен кабинет. Наричан служебен, но това е кабинет на ГЕРБ и новото начало. Даже новото начало е взело превес в този кабинет. Тя няма обяснение днес защо на общините на Пеевски се плащат преимуществено такива средства.